Здравейте, прекрасни и слънчеви хора! Да, накъдето насочваш вниманието си, натам отива и енергията ти. А там, накъдето изпращаш твоята енергия, това е токус точката на фокус, която сътворява твоята реалност. Работата е там, че повечето хора си мислят, че мислите, понеже са невидими, понеже са нематериални, т.е. те са материални, но човек няма как да ги пипне, и след като мислите са невидими, значи те не съществуват, значи те нямат особена стойност и значи те не правят нещо, кой знае колко същностно в живота на човек. Обаче това е един от фундаменталните закони и енергии и проявления на Вселената. Защото мисълта е много по-реална от цялата реалност, която виждаш и можеш да пипнеш с ръцете и всичките си сетива. Мислите са реални неща и мислите ти имат огромна сила. И ти си човека, който избира в каква посока да насочи своите мисли. Мислите имат огромна мощ и там, накъдето насочваш твоя поток от енергия, там е онова място, което след това създава и сътворява твоята реалност. Знам, че все повече хора говорят за тези неща. Знам, че все повече е нужно време на човек да го осъзнае. Но ще ти разкажа една много прекрасна история, която ми разказа едно от нашите момичета на последния ни семинар. Феноменалния последен семинар. Само като се сетя за него и буквално сърцето ми засиява. Едно от нашите момичета ми разказа следната история. Преди години тя е имала много, много, много тежък живот. И живеела е в един много стара гарсониера, в едно място, което е било доста неуютно, с човек, който изключително е бил неуважителен към нея. Никак не се е държал с нея, непрекъснато е стъпквал нейното самочувствие, непрекъснато и е карал да се чувства зле по всякакъв начин, дори самото му присъствие. Живота и в този период е бил незавиден. На всичкото отгоре тя тогава имала детенце, за което е трябвало да се грижи и така нататък. Класическа история. Но какво ни разказа тя на последния семинар? Всяка вечер, когато всички заспивали, и когато енергията отихвала, тя взимала едно от любимите си списания «Наш дом». Смятам, че познаваш това списание, аз също много го обичам. Оставала насаме със себе си, оставала да притихне в нощта, в късните часове на нощта и започвала да разглежда това списание. Разглеждайки списанието, тя се потапила в един истински вълшебен свят. Нещо като свят от приказките. Свят, който бил безкрайно далечен от нейната реалност в момента, но тя въпреки всичко избирала и това било едно от любимите й неща, от любимите й начини да завършва деня си, като просто разгръща списанието и наистина се потапя в този приказен, много далечен от нейния свят момент. Защо ти разказвам това ли? Защото в момента, години по-късно, същото това момиче се чувства прекрасно. Живее в огромна къща, както самата тя ни сподели. Къща с 3 спални, къща с няколко бани, къща, която е била къщата на мечтите и тогава, в онзи момент, в онези тъжни тихи вечери, в които тя е притихвала насаме с красивите картинки от списанието. Тя е избирала, въпреки трудната реалност и действителност, която е била факт в живота и към онзи момент, тя е избирала да сътворява с мислите, чувствата, емоциите, копнежите, очакванията, избирала е да сътвори една нова реалност. И както каза тя, в момента истински се наслаждавам на живота на мечтите си. Между другото, я видях дори вчера, когато бях на практики, и тя ми потвърди отново точно това, че се чувства повече от прекрасно, че никога не е била в по-красив период от живота си и че никога не се е чувствала по-щастлива, по-стойностна, по-обичана, по-уверена, по-центрирана, по-знаеща на къде върви. Защото тя осъзнава силата да сътворява
мечтите си. И тя знае колко важна е силата на мисълта. И тя е проверила всичко това през живота си. Сега знам, че повечето от вас, понеже умът така е настроен да работи, той си казва, да, чиста случайност, най-вероятно някакви обстоятелства са дошли в живота й и нали, те са направили така, че тя да промени действителността си. Всяко нещо, което идва в живота ни, е продукт и плод на там, на където насочваме вниманието си. Там, на където насочваш мислите си, а мислите са живи, мислите имат огромна сила и мислите са много повече от реални, отколкото повечето хора могат да си представят. Там, на където насочваш мислите си, там започва да се създава, да се завихря и да се създава материя. Енергията или мисълта създава материята. Енергията или мисълта сътворява материята. Енергията предхожда материята, а материята следва енергията или мисълта. В този ред на мисли, аз много обичам да наблюдавам живота на хората, които са публични личности под някаква форма. И много съм наблюдавала, много съм разговаряла с известни български изпълнители, певци. И винаги с всички, с които съм разговаряла, сме стигали винаги до този извод, че онова, което певеца изпълнява в своите песни, онова се трансформира и се материализира в неговия живот. Защото тези хора ходят непрекъснато по участия, те непрекъснато вибрират в тази вибрация на музиката, която сътворяват и музиката, която изпълняват. И тези, които имат една такава тъжна, драматична, тегава музика, точно такъв е живота им в последствие. Хората, които наистина осъзнават силата на текстовете, силата на вибрацията, на мелодията, защото музиката също е вибрация, която ние излъчваме, която ние приемаме, която също формира и така материализира нашата реалност. Ако човек се замисли и върху тези неща, какво е онова, към което обичайно насочваш вниманието си? Каква е онази вибрация, в която обичайно трептиш? Не когато си излязъл по някаква причина от своите обичайни вибрации, а ако погледнеш глобално, какво е онова, което основно всмуква твоите мисли и твоето внимание? Дали това са приятните неща, които изживяваш? Или не съвсем. Обаче тук говорим за генерално. Не в момента, не в някакви отрязъци от време, а какво предимно, какво процентно. Или ако имаме 100%, колко процента от тези 100% от вниманието ти и енергията ти, защото там където отива вниманието ти, там отива енергията. Енергията веднага следва вниманието ти. Колко процента от вниманието ти предимно е насочено към положителните страни на нещата, хората и живота? И какъв процент от вниманието ти генерално, приблизително е насочен към не толкова приятните неща от живота? Защото прекрасно същество. Даваш ли си сметка колко повече и колко по-често се занимаваме с нещата, които не ни харесват, обаче и нещата, които никак не са наша работа? Ние непрекъснато, доброволно отдаваме вниманието и енергията и силата да сътворяваме на неща, които не харесваме. Хора, които не харесваме. Качества в тези хора, които не харесваме. Неща, които ни отвръщават. Неща, които ни отблъскват. Неща, които ние критикуваме. Неща, които сме склонни по-скоро да отхвърлим и да не приемаме, отколкото обратното. Да, обаче, Вселената няма да направи разграничение, защото всяко място, всеки момент, всяка точка на фокус, където ти си избрал да отдадеш твоето внимание, а съответно и твоята енергия, е онази точка, която привлича в твоя живот. Не в живота на онзи или на онова, което не харесваш. Не в живота на онзи или онова, което много те дразни. Дразнителя, така е оформено нашето същество, така сме тренирани от много малки, че дразнителя, онова, което не харесваме, онова, което ни отвръщава, онова, което ни отблъсква, именно това е то,
което привлича нашето внимание като магнит и ние просто инертно го отдаваме в тази посока. Обаче същото онова нещо, на което отдаваме доброволно своята енергия и своето внимание, е онова, което след това сътворява нашия живот. Така че, да, в живота на всеки човек се случват много неща, поредица от всякакви неща. Както много пъти сме си говорили, палитрата на живота, обстоятелствата, хората, които идват и си отиват от него, той е безкраен. Той има всички възможни цветове и нюанси. Той не е само черно, бял или сив. В него има много, много, много цветове. Във всеки един момент в живота ти, вземи точно този отрязък от живота ти, точно твоето сега в момента. В него ти имаш и прекрасни неща, които ти се случват, и такива, които те карат да се чувстваш зле, които не харесваш, които не приемаш, които мислено и енергийно отблъскваш, несъгласен си с тях, страх те от тях, гневиш им се, сърдици им. Обаче всеки път, когато се гневиш, когато си сърдит, когато не приемаш, когато не харесваш, когато отблъскваш и мразиш, ти въпреки всичко отдаваш твоята енергия и внимание в тази посока. Така че, какво е онова, което искаш да влееш в живота ти? Независимо от това какви са обстоятелствата в момента, независимо дали нещата, които се случват в живота ти, са те разклатили, накарали са те да се чувстваш зле, някакви обстоятелства те притискат, някакви хора се държат непочтено, недостойно и неморално с теб. Въпреки всичко, ти имаш възможността да насочваш вниманието си към онези прекрасности, за които копнее сърцето ти. Като нашата героиня днес, момичето, което въпреки тегавия, трудния, задръстения, блокирания начин на живот, който е имала в онзи момент, недоимъка, който е преминала, мръсотийката, на която е била подложена, и то от много, много, много близки до нея хора, тя е избирала вечер да вземе своето списание и да се потопи в един друг свят, в една друга реалност. Това не означава, че човек не трябва да решава нещата, с които се сблъсква, и нещата, с които се справя. Това означава, че мечтите имат огромна стойност, че там, на където насочваш вниманието си, има огромен смисъл, стойност и значение. Затова обожавам всяка вечер, всяка сутрин, когато имам възможност и желание, и настроение, аз да се потапям в съня през вълшебния свят на медитацията, защото тя ми позволява истински да проектирам през мислите си онзи свят и онази реалност, която искам да бъде реална в живота ни. И сега ще ти кажа нещо много, много, много важно. Всяка реалност, преди да се превърне в реалност, преди да се манифестира и материализира в реалност, преди това е била реална в нечие въображение, в нечие мисли, в нечие сърце. Всяка реалност първо се проектира на невидимо ниво, първо се проектира в невидимия свят, първо се създава в твоите мисли, чувства, емоции, копнежи, очаквания, мечти. И след това тя има силата да стане реалност. Въпросът е, какво е това, което предимно държиш в твоя ум? Спри да се занимаваш с нещата в хората, нещата и обстоятелствата около теб, които не харесваш. Спри да им отдаваш от енергията си. Дай им до толкова енергия, доколкото да можеш да вземеш някакви решения, да прецениш ситуацията и да можеш да действаш спрямо нея. Оттам нататък ти имаш огромната сила. Ти владееш способността да сътворяваш, да създаваш, да материализираш и да манифестираш всичко това, което предимно присъства в твоите мисли, в твоите чувства и в твоите емоции. Където и да се намираш в момента. Дори да си в тъмната малка мръсна стайчка, дори да има до теб човек, който по никакъв начин не ти помага, който ти пречи, който те унижава морално, емоционално, който те кара да се чувства зле.
Дори в момента да не знаеш на къде да продължи живота ти напред. Дори в момента да усещаш как някакви хора действат неморално спрямо теб и правят неща, които не са солидарни с онова, което ти си излучвал. Това няма значение, защото това е моментната ситуация. Ситуацията, която е продукт на нещо друго по-голямо, което има да дойде в живота ти. Може би това е ситуацията продукт на нещо голямо, което трябва да се изчисти от живота ти, само за да направи място на новото и прекрасното да дойде там. Защото, знаеш ли, аз вярвам в едно нещо и то в до дъното на сърцето си и до дъното на сърцевината си. Когато човек е добронамерен, когато човек излучва добри вибрации, когато човек е щастлив, когато човек не прави никакви неща, които да бъдат в разрез с неговия морал, с неговите вътрешни разбирания за чест и достоинство, тогава със сигурност всяко нещо, което идва в живота ти, макар и на пръв поглед да изглежда недобро, не хубаво, не справедливо, не честно и не морално, въпреки всичко, то идва, за да разчисти нещо в живота ти, за да разчисти някакъв аспект, някакви хора, някакви неща и да ти отвори пространство, така че новата, хубава, съответстваща на твоите вибрации енергия да се влее в живота ти. Сега осъзнай силата, която има твоите мисли, там, на където насочваш вниманието си. Там е точката, която сътворява твоята реалност. Можеш веднага да избереш да насочиш вниманието си, да насочиш енергията си към нещо истински положително, към нещо, което свети, към нещо слънчево, към нещо медено, към нещо дъгично и цветно, към нещо прекрасно. И точно с тази енергия се влей в твоя ден. И да, справяй се с нещата, които не са ти толкова приятни, взимай решения относно тях, търси начини как да направиш най-доброто от себе си, без да нарушаваш твоя дълбок морал, твоя вътрешен комфорт. И оттам нататъка осъзнавай, че онова, с което заспиваш вечер, онова света, в който се потапяш вечер преди да заспиш, той има много по-голяма сила, отколкото дори можеш да си представиш в момента. Какво е онова, с което ще избереш да захраниш твоите мисли, твоите чувства, твоите емоции, твоето внимание, къде ще избереш да насочиш вниманието си точно сега? Ето това е голямата сила на енергиите на Вселената. Ето това е голямата сила на способността ни да творим своята реалност. Нека да бъде истински меден, дъгичен и много вдъхновен точно този ден, сега. Вълшебен ден. Животът е истински прекрасен. Няма как да не ти го напомня точно днес. Скоро!